Панорама следи. Личности, имена и събития от историята на Варна, които ни свързват с европейските ценности. Панорама следи. Неделя в 18:30 часа с Любомир Кутин. Здравейте, уважаеми слушатели! Вие сте с предаването на Радио Варна "Панорама следи". Автор и водещ е Любомир Кутин, а на звукорежисьорският пулт е Кремена Георгиева. В поредица от предавания ви запознах с музикалното минало на Варна, създаването на Варненски оперен театър и първия музикален фестивал Варненско лято. Следващите две предавания са посветени на незабравимата Гена Димитрова. Преди 16 години тя гостува на фестивала с една от коронните си роли – Турандот от едноименната опера на Джакомо Пучини. Двата спектакъла на 3 и 5 август 1994 година изпълниха до краен предел летния театър в Морската градина. Независимо от натоварената си програма, Гена Димитрова с присъщата си всеотдайност не пестеше време за срещи и разговори. Поради големият медиен интерес, освен традиционната пресконференция в навечерието на спектаклите, Гена Димитрова се срещна с журналистите, за да сподели своите възгледи за мисията и съдбата на оперното изкуство днес. Тогава в продължение на близо час тя разказваше за живота на днешният оперен изпълнител, за диригентите, с които работи, за обучението на младите изпълнители, за националния ни характер, за отношението на държавата към музикалното изкуство. Ще ви представя нейният разказ с минимални съкращения, за да станете свидетели не само на голямото изкуство, което ни подари, а и на чисто човешките емоции, които я вълнуват. С типичния си директен и спонтанен изказ, Гена Димитрова ни въвлича по вълнуващ начин в тайните на голямото изкуство. Репертуара, който правя, е много тежък. Театрите, в които пея, са много отговорни. Контрактите, които съм подписала, трябва да се респектират с пълна отговорност. Следователно, за да съм в ред със съвестта си, първото нещо, което трябва да бъде наред, е гласа и професионалната готовност да можеш да дадеш това, за което си отишъл, за което си се пазарил. Казан на чист български език, то е така. Човек дава максимум от себе си, когато може да освободи най-положителните си енергии. Най-положителните си енергии в нашия бранш може да ги освободиш, когато гласа се чувства добре. Знаеш, че ти отговаря гласа, всичко друго ще дойде. Но когато ти си добър професионалист, но гърлото непрекъснато боли и ти здравословно не можеш да отговориш, много малко струваш. Вие си мислите, че нашия живот е само звездни мигове. Някога даже не съществуват. Нашия живот е една работа. Работа на високо ниво. Не може да се каже в една година, може да се каже, може би, в един живот. Звездните мигове, ако има такива. При нас всяко нещо е постижение, независимо, че вчера може да се постигне от това нещо, да кажеш, ето аз го постигнах. Ако ти утре не го потвърждиш, ти вече си го загубил. То вече не е твое. То принадлежи на едно минало и ти си изпразнал това съдържание, ако днеска не можеш да го повториш. Следователно, звездните мигове са въпрос само на мечта. Специално за нашата професия много малко знаят хората, че в кухнята на нашата професия или не искат да влезат, или не искат да вярват, че е една трудна професия и че трябва действително да си отдаден на нея, защото тя е не като едно мъртво същество, вещ, която можеш да оставиш. Тя е точно като едно дете. Всеки ден трябва да я гледаш, да я възпитаваш, за да расте както трябва. Иначе в никакъв случай тя не може да върви тази професия, независимо какъв професионализъм си постигнал, в момента, в който не можеш да го покажеш на следващия ден, да го постигнеш отново, той вече остава в миналото. Ти си един угаснал творец. Първият щастлив миг е, когато виждаш, че залата е винаги пълна и че има млади хора. Аз не съм суетен човек. И, например, това, че вечер може никой да не доде да му иска един автограф и никой да не донесе едно цвете, абсолютно не ме притеснява. Напротив, създаваме едно спокойствие. Но щастливите мигове са, когато си се приборил, първо си доказал на себе си, че можеш с това, с което си почнал с гласа си, да преодоляваш големите партии. За мен професионализма е най-голямото нещо.
Аз живея както ми се падне. Никога не правя на въпрос. Аз съм човек, който къде си сложи шапката, там е неговата работа. Не ми прави впечатление. Може да е най-луксозното, ще се огледам и ще си свърша моята работа. Няма да кажа, и дайте сега да се разположим, виж колко е хубаво. Аз живея непрекъснато в луксозни хотели. Ма ми се е случвало, където се падне, да не правя капризи. Чак сега, има ли тоалетна, къде е, що е да се ориентирам. Няма живееш тоалетната. Колко пъти ще отлиш до нея. Да се ориентираш и да си свършиш работата. Защото като не си свършиш работата, нищо не си направил. Той живота минава така.
Слушахме Гена Димитрова в арията на Леонора от операта «Силата на съдбата» от Джузепе Верди. Панорама следи. За кариерата си Гена Димитрова не спестява деликатните моменти. Нейното начало е във време, когато света е разделен от границите между изтока и запада в условията на студената война. Че аз, например, никога не съм искал да почна от големите театри. Много хора почнаха от Скалата и отдавна ги е забравила. Аз стигнах до Скалата и стоях 6 сезона в Скалата и откривах Скалата. И трябва да ви кажа, че моето удоволствие не беше, че бях в Скалата. Моето удоволствие беше, че аз стигнах изграждайки. Стигнах с един успех. Мене ме запомниха в Скалата с репертуара, в който съм правила. Видеокасетите, които останаха, са много хубави. И винаги съм смятала, че това са щастливите моменти. Въпреки че щастливи моменти са били за мен и първите години, когато бях в Колон в Буенос Айрес и си правих лятно време репертуара, защото бях млада, защото олтаря, на който се молих, бяха сцените, аз винаги имах сцена, докато тук ме държаха без да ми дадат някаква роля. Бяха още примадоните големите тук на сцената и аз не можех да пробия. Това са били за мен щастливите мигове. So
Чухме Гена Димитрова в ария на Джоконда от едноименната опера. Изпълнението е от заключителния концерт на 4-тия международен конкурс за млади оперни певци, на който Гена Димитрова печели първа награда и златен медал. Съпровожда оркестърът на Софийската народна опера, диригент Асен Найденов. Записът е от месец май 1970 година. Продължаваме нашето предаване с един уникален и непринуден разговор с Гена Димитрова, осъществен по повод на нейното гостуване във Варненско лято през 1994 година в ролята на Турандот от едноименната опера на Пучини. Нейният интригуващ разказ съдържа интересни факти и за срещата й с една от легендите на миланската Ла Скала – Рената Тибалди. Аз си спомням, че когато дойдох в Скалата, Рената Тибалди беше просто изумена и каза: това е силата на натурата. Аз бях чувала за тебе и тя ми беше дала даже наградата за Джоконда в Верона, но тя не беше присъствала на спектакъла. Когато ме чува в Турандот, каза: аз се чуда как може до сега да не си дошла в Скалата. И си спомням една реплика на Катери Чарели. Тя казва, е много наивна. Тя искаше да стигне, а не да почне от Скалата. И аз си казах: не, Катя, аз не съм била наивна. Моя живот е поставен по друг начин. Аз не съм италианка. Но аз бях много щастлива в семейството си и аз театър винаги имах. И сцена винаги имах. И съм щастлива, че макар и на 42 години съм стигнала до Скалата. И нещата, които направих, бяха солидни. Щастлива бях в новите постановки, които направих и в Метрополитън, и в Мюнхен с Жан-Пьер Понел. За голямо съжаление, той много скоро след това умря. Работата ми с Абадо, работата ми с Маестро Мути в Набуко. Чухме Гена Димитрова в арията на Абигайл
из операта Набуко от Джузепе Верди. Панорама следи. Вие бяхте с предаването на Радио Варна "Панорама следи" и изкуството на Гена Димитрова. Очаквайте ни след седмица в 18:30, когато ще продължим с разказа на голямото българско сопрано, за диригентите, с които е работила, за нашинския ни менталитет, за обучението на младите оперни певци. До нови срещи от мен, Любомир Кутин, и от звукорежисьорката Кремена Георгиева. Панорама следи. Личности, имена и събития от историята на Варна, които ни свързват с европейските ценности. Панорама следи. Неделя в 18:30 часа с Любомир Кутин.